Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. В това сега ще бъде трудна работа срещу крадеца и монстру. Вчера играх 2 канала с някакви пичи в чата ти. Дари. Не си добре, да си? Давай, чакай бе. Средоточен съм. Аз трябва да им изкира играта, иначе няма да стане. You are power player. Тук silent kill-ве трябва да се правят. Охохохоха, съм на малко. Някой му отсирил явно. Ран къпнах само от убийства. Включи си макс хелт най-накрая. Направих макс хелт, yes. Ох, фак, паднах. 7 кило, аз съм направил 5 от тях. What the fuck? Ооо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 . My monster, my friend ме уби. Васе, да, не иска да таймаутнеш. Съжалявам, my friend. What the fuck? Сериозно ли? А, добре. Пичове! Трябва че малко и вие да поиграете. Защото само аз да правя киловете не може. Добре. Чао, Дарин. Айде да не мога да се кача. Къде отиват? Къде отиваш, бе? А, what the fuck, бе, човек, защо? Стрелнах го 100 пъти, аз накрая се отказах просто. Аз така просто отказах да го стрелям, паси. Добре, най-накрая съм долу. Чекайте. Аз никой не виждам обаче от тука. О, това е много тъпо, бе. По-скучно днес, бе. Как аз не го убих през стената? Бъгна. Оу, той го рекнах обаче. Той пич направо го рекнах. В момента трябва бъда съсредоточен на 1000. Вече май нямаш модове. А, не. Остава тука, бе. Да, ще взема да се качи и така. Това ще бъде много опасно, но... О,
Оу! Тревомен ме гръмна. Крадеца ме гръмна. Но защо, защо аз не мога да го цена през стената? Абе, защо така тъпо грозно се вижда, бе? Паси предсаканата работа, брат. 20 кила за тях, 9 за, 9 за мен. Ох, цели ме. Your team, 22. Добре. Само видях как ми откъста главата. Само това се видя. Човек, гледаш ли как умираме? Ставаме на паржоли. Абе, ма се ти разбува ли си клавиатурата? Никога. Цялата. Аз съм не дам. Къде сте, пичове? Тук мръх един. Но и директ с човек. Ох! То пиче ми мине по килове. Мене ме фокусират 1000 човека и... Те главно фокусират мен. Това е голям проблем. Уата! И чакай, аз просто стрелна бе, брат. Оф, все там. 2 минути имаме. Лузинг стрик, брат. Лузинг стрик. Ти е баваш ли с мен? Аз... Е, чат искат да му бъдеш, Дани. Е, нека искат. Брат, аз... Аз лузвам стриг, бе, това не е добре, бе. Не ме кефи да лузвам стриг, бе, брат. Добре. Ние всички се събрахме долу, няма никой горе почти. Покажете се, бе. 3 кила разлика. Брат, аз накрая ще взема просто да се самоубия, защото не мога да видя никой долу. Ми писна да чакам. Искам да действам. През стената. Ние не може да се видиме. Нямаш модула. Еми, кога да се прави? Бог реши тук. Тук мръкме един. О, пичове, не умирайте! Це 4 часа почне. Пичове, плиз не умирайте! Your team 37. Монстра ме рекна. Добре, сега обаче съм горе. Остават ни 20 секунди. Йес.
40. Уинър!